Влизаме в разговор тук в студиото заедно с моите гости. Адвокат Петър Бозов е тук при мен. Здравейте. Здравейте, добре дошли. И Владимир Тодоров, който, разбира се, е добре познат на всички вас, уважаеми зрители от Асоциацията на пострадалите при катастрофи. Здравейте и на вас. Здравейте, добро утро. Ще започна с адвокат Бозов. Защо стигаме периодично до ситуации, в които наистина семейства на загинали, независимо дали деца или възрастни хора на пътя, да искат справедливост? Стига се до протести? Някъде в законодателната рамка ли нещо куца? В правораздавателната система ли нещо куца? За 15-годишния Филип разбрахме, че вчера всъщност шофьорът, който го блъсна и го уби в София, е пуснат под домашен арест. Хората питат защо. Как се определят тези мерки за неотклонение и така нататък? Разбира се, тук ще ми бъде много трудно, но в началото ще кажа, че според мен мярката на съда е правилна, адекватна и в съответствие с Европейската конвенция по правата на човека и решенията на Европейския съд по правата на човека. В тази мярка съдът правилно и законосъобразно обяснява, че целите на мярката са конкретни, а именно обвиняемия да не се отклони от съдебния процес. От тази гледна точка съдът много бавно и много внимателно обсъжда целият случай. В казуса с Филип в действителност е на лице една изключително тежка катастрофа. Алкохол, едно деяние. В кръвта и превишена скорост. Точно така. Но самият деец, както е обсъдил съда, базирайки се на доказателствата, е един деец с добро процесуално поведение, човек с изградена семейна среда, човек, който няма опасност да се укрие. Точно заради това и такава е практиката на Европейския съд по правата на човека. Тежестта на обвинението има значение само единствено в първите етапи на наказателното производство. След това вече то не може да бъде причина лицето да бъде задържано. Точно в този случай, точно и заради това съдът е освободил обвиняемия. Но тук искам нещо конкретно и точно да кажа. Съобразно Конституционния съд, домашния арест също е арест по своята сила. Лицето е с поставени електронни гривни и то не може да се отклони. Изключително ми е тежко и на мен в практиката е трудно да обяснявам разликата на тези хора, но нека бъде ясно и категорично. Той не може да се разхожда на свобода. И нещо друго ми се иска тук в тази връзка да кажа. Сигурно ли е и такива случаи сме чували, че както са по домашен арест, всъщност се установява, че са излизали някъде? Точно електронното наблюдение, което е поставено тази електронна грива. Не говоря за този казус. Говоря по принцип, че сме чували за такива ситуации, в които един човек е под домашен арест, ама в един момент се оказва, че е бил засечен някъде. Да, има в миналото има такива казуси. Въпросът е дали в тези казуси, когато се отклонява от мярката, лицето е било с тази електронна гривна. И ако лице се отклони от мярката, то търпи своите последици и то може да бъде отново задържано под стража. Добре. Господин Тодоров, как конкретно по казуса с Филип вземете отношение за това, че неговите близки и заобщо хора, дори които не са близки на семейството, излязоха на протести, поискаха справедливост и недоумяват защо шофьора е под домашен арест? Вижте, в нашето общество не случайно хората са недоволни от съдебната система. Не случайно хората са на улиците, защото чувството за справедливост е дълбоко накърнено през годините. Аз ще дам един друг аспект на този проблем, а именно бавното правосъдие. Защото в конкретния случай имаме едно не ПТП, което е извършило на пешеходна пътека с превишена скорост, с алкохол. Т.е. по своята същност това не е някакво сложно пътно-транспортно происшествие с много автомобили, с някаква така друга експертна сложност. Тоест, според мен е абсолютно достатъчно в рамките на 5 месеца всички експертизи да излязат и да започне същински съдебен процес. Да не сме още на полицейско разследване,
В рамките на няколко месеца да бъде издадена присъда. Тоест, говоря за това, че в България пътно-транспортните произшествия и въобще всички престъпления са изключително формални и това води до тяхното забавяне. Забавянето, съответно в пострадалите, създава чувство за това, че някой се заиграва, че някой се случват някакви неща извън съдебната зала и така се формира едно недоверие в съдебната система и в нашата правораздавателна система. Сега в конкретния случай... Да. Кажете, в конкретния случай, според вас всички факти са ясни и би следвало правосъдието да бъде по-скоростно? По-бързо и по-скоростно и да сме вече на етап съдебен процес, защото тук няма някаква сложност на тази случай. Само искам да уточня и още нещо, понеже до момента говорим за случая за съжаление, съболезнование още веднъж на семейството и близките на 15-годишния Филип. Малко по-рано, преди да дам информацията за Филип, Жоро Манев, Георги Манев се включи пък с близки на друго загинало детенце на пътя. Там пък казва се, че делото започва, забележете, повече от година след инцидента. Ами трябва да ви кажа, че в нашата практика, на нашата асоциация, това е сравнително бърз срок. Ние имаме дела, които не са започнали по 4-5 години. Да. Каква е обикновено причината да има такова забавяне и да не започват делата? Обикновено причината е, че автоекспертизите и съдебно-медицинските експертизи се бавят с години. Имаме един много сериозен проблем, колегата, предполагам, студиото е наясно, с вещите лица, които са първо са малко, второ са недобре платени, трето има неразумерно разпределение между експертизите, които им се възлагат. И имаме дела, които се точат по 4-5-6 години, защото няма хора, да. И извода какъв е, ако трябва да завършите, и ще върна думата тук на адвокат Бозов. Извода за вас какъв е? Къде трябва да се пипне? Какво трябва да се свърши, за да има по-бързо правосъдие, правораздаване? Промяна в наредбата, която касае вещите лица. Тя е наредба на Министерството на правосъдието. Електронен регистър на тези вещи лица. Да се виждат кой с каква натовареност, равномерно разпределение, по-добро заплащане и, разбира се, една безопасна инфраструктура, защото не е нормално в София да караш с 88 км, както е в централната част на София, надигнати пешеходни пътеки и, разбира се, така, отношение и толерантност към всички участници. Благодаря ви, господин Тодоров, за това, че отделихте от времето си и се включихте, макар и от разстояние в ефира ни. Темата ще продължи и ще ви очаквам следващия път в студиото, за да влезем в още повече детайли. Адвокат Бозов, с вас да завършим. Експертизите бавят се, няма хора, вещи лица, недостиг. Така ли е наистина? С какво се сблъсквате вие във вашата практика? За съжаление е така. Като връщайки се на казуса във Филип, доколкото се запознах, то делото вече предстои неговото приключване и вкарването му в съда и всички необходими експертизи са били назначени и са били готови. Но, за съжаление, е факт, че експертизи се чакат изключително дълго време. Господин Тодоров ме изненада, да не казвам ужаси, с данните, че се чака понякога да стартира дело 4-5 години заради извършване на експертизи. Точно така. Някои експертизи, които не са с особена сложност като видеотехнически, за съжаление, по някои дела ги чакаме повече от година, повече от две. Ако говорим за по-сложна, като ДНК, трасологични експертизи, може и още и повече и повече. За съжаление, това наистина е голям проблем и част от проблема може би се корени в заплащането, което е на вещите лица, когато то се извършва от МВР, тъй като разговаряйки си така с вещи лица, всичките казват своите оплаквания, че МВР им забавя плащанията по дълго време, по някой път просто отказва да им плати. И това създава наистина голямо главоболие. Това е част от причината да се бавят тези експертизи, съответно правосъдието, да се забави, да оставя. Какво може да се случи тогава в позитивната насока? Какво трябва да се промени, за да имаме по-бързо правораздаване? Според мен трябва да се промени начина, по който конкретно органите на досъдебното, производство, извършат плащанията на вещите лица, за да може експертизите да стават по-бързо.
За мен това е в основата, в основата на проблема с тези експертизи. Благодаря ви, адвокат Бозов, за това, че взехте отношение по темата. За пореден път говорим по тези въпроси. Надявам се в някакъв момент не просто да поддържаме темата като медии, като обществена значимост, защото на практика това правим, а да отразим и резултата от това говорен. Тоест, едни хора да се загрижат, да се заровят в детайлите, в проблемите, в пробойните и те да бъдат решени. Недостига на кадри, възнаграждението на вещите лица, за да се случват по-бързо тези експертизи и всъщност близките на загиналите да наистина да усещат, че има справедливост, въпреки че когато си загубил дете е близък, едва ли някога човек стига до справедливостта, но това е една друга тема.